Здравейте от нашата група Суикати, която се намира в Софийския зоопарк. В момента ще им дадем нещо, което да е вкусно и да дойдат, за да се видим всичките. Това е нашата голяма група всъщност. Имаме още една по-малка група, но решихме, че е по-весело да видим голямата група, защото те са по-забавни. В момента им даваме котешка гранула. Това е нещо, с което обикновено ги учим и да идват и можем по този начин да ги хванеме, за да вземем кръв от тях и да направим изследвания, да ги разпаразитиме. Даже утре ще ги пръскаме за бълтички, тъй като започва, въпреки снежното време навън, започва сезона вече и на кърлежи на бълки, тъй като скоро време ще стане топло и ще ги пускаме и навънка да излизат. И трябва да сме сигурни, че няма да имат паразити. Това има любимата гранула. Ето тази женска е майката на повечето от тук. Знаете, че в групите сурикати има една алфа двойка и женската управлява, разбира се, и командва. Това е Тина, това е нашата женска на тази голяма група. След малко хванала съм една играчка, която ще напълна с гранули и ще ми оставя да се забавляват. Виждате колко са досадни иначе. Всъщност ние целиме да са досадни, за да можем да ги викаме където ние искаме. Тъй като иначе може да си представите колко е трудно да се гонят 13 суриката, тъй като нашата голяма група от 13 суриката. Много трудно да се гонят навънка и вътре и да ги прибираме. Така че е много задължително да можем да ги разхождаме с храна или с нещо, което те имат интерес за да дойдат. Така че в случая сега ще напълним една играчка да се позанимават и след това с тях. Защото иначе на тях им е скучно. Особено сега, когато вали сняг и навънка не ги пускаме. Имаме отопление навънка, можем да ги пуснем за малко, но самите те нещо не харесаха зимното време и се прибраха вкъщи. Така че ще намерим нещо интересно тук. По принцип, сурикатите обичат постоянно да роват и да се търсят храна. Така че тази играчка има добре дошла да си търсят такива неща. Другото, което много харесват, това са едни брашнени черви, които се наричат канобил. Може тези дни дори да ги почерпиме и с тях, тъй като суикатите ядат изключително много насекоми от природата. Както разбира се и всеизвестните скорпиони, змии и така нататък, но това не е основната част от храната, която се съставлява в тяхното меню. Така че сутринта сме ги черпили с плодове, в момента е ред на котешката гранула. И сега ще им пуснем и играчката, за да видим какво ще направят. И цяло са изключително любопитни, какво имат. Оглеждам женската, защото е много важно да се оглеждат като цяло как са животните в това комбинация. Като заглеждам женската, може би можем да чакаме и малко, но все още не е ясно. Много френски е доста на